сме гледали, че ловиме на сири, да е. Да, бе, да. Добре да маркираме, ако видиш нещо. Да, ти ме намести хубаво на нея, бе. Знаеш каква удобна хватка, малко по-надолу е, Фани. По-надолу, да. Директно трябва да се гони обратно, да се надяваме да не се изпрете тая голяма. То може прихванеш. Страни. Да. Да. Става като обратно. Джубака виж какво. Това е браво. Паща само на пъваш и... Чак, че време на мен. Бил майка, как си? Свет на нещо види. Давай! Направо горе. Тук отдясно имаше. Прихвани. Тук да. И тук имаш, виж. Ей тук, виж. Ей ти топче огромно, ей ти. Генк, това виж, тук има едно топче, ще го виж. Давай, давай. Абе, тук как сте пътка, бе? Ей там, да, и тръгваш просто. Да. Дърпаш се. Точно дай Давай, пулс. давай. Точно е там. Точно. Айде, спокойно. Давай. Да. Давай, едната паза да е, давай. Дай ста паза тук долу, да. Дай чекам. Дай. Айде, добре, човек, дай. Ако паднеш, ще снимам поне. Да, ще снимат, ако падне. Ще е заснето. Браво! Браво! Юху! Покажи се сега победно отгоре. Генко, покажи се тук за камерата. Добре. Юху! Защото трябва да се качиш да пробваш. Така как тръгва човек? Точно така. Ай, так. Просто посягаш, да. Или става, разбира. Дръж. Не мести хубаво. Всяка така. Още десни, а? Ай, справай. Направо тая, да. Да, ръч. Ти по-нагоре малко. Айде секунда. Добре. Петичка. Айде, напълни на петата. Бе. Обратно е, такъв джоб. Е така. Се лиши. А ние тук отстрани ръба. Тук ръбчето отстрани. С дясна ръка. Това трябваше да сега бъркаш. Трябваше, ама. Какво спука, бе? Кракалите спукаха. А? Кракалите? Не, това. Като дойш на моите години... Ай, стига. Българче, аз навсякъде. Бахте Българа, какво е малко по-различно от критерия? Няма нищо. Бахте къде е? Белене? Ето го.
С тими слънците. Може и с това ще кажа цък в теста. Ще пробвам, ще имам нас. Ти не беше почил пък падна. Да, бе, ами. Кръка ми тук едно вижте тъй, ако Да. съм с косно. Да, намести. Вие. Ай, прихвани. Стъпай, слизай, стоп. Така. Кажи пътата много улеснява. Ох, ще извади това зле. Макарон не приграваш. Давай, избучи го! Дясно има джоб. Добре, браво. Ето се доста. Айде, момче, стигни се, да не е по-болен, не знам. Направи някаква поза за финале. Айде, пани на пътата. Дай машина! Добре, много добре, лесно. Тук на Санина. И от Санина тук е радио. Любов, дясно има такова черджи. Ето дясно на своя черджи, на краш пак. Как дясно ще прави с ръка? Надясно. Технично е, човек. Да. Или е как? Рана спагата си. Ама да се чувстваш силен да тръгни с лява ръка. Дясно. Надясно стъпа, надясно стъпа. Ето тема. Да, ето. Давай. Давай. Още по-наляво, наляво, нагоре. Да. И още по-отгоре. Да. И то палта е шиба, ама. Макарон, ясно дръпна? Чистите Ето към моите. Аз не пускам. Добре, ще ми го тръгна. Ти направо като филм го правиш, брат.